Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с предаването Общество и право. Аз съм адвокат Християн Митев и днес в това издание на предаването ще разгледаме една тема, която колкото и да е неприятна, може да се случи на всеки един от нас. Става въпрос за прекратяването на трудовия договор и какви обезщетения можем да използваме при това прекратяване. Какви са различните обезщетения и съответно основанията и сроковете за получаването им. На първо място ще обърнем внимание на обезщетението за неспазено предизвестие. Става въпрос за обезщетение, което се получава тогава, когато едната от двете страни, съответно работодателя или работника или служителя, не спазят предписаното по закон и записано и в трудовия договор предизвестие за прекратяване на трудовия договор като възможност за слагане на край на трудовите правоотношения между двете страни по договора, по трудовия договор. В този случай Кодексът на труда, който е основният нормативен акт, който урежда трудовите правоотношения, предвижда изплащането на обезщетение на другата страна, на страната съответно, която е ощетена от неспазения срок за предизвестието. Като тук имаме едно ясно разграничение в зависимост от това дали трудовият договор е срочен или е безсрочен. При безсрочния трудов договор минималният срок на предизвестието по закон, т.е. срок, който не може да бъде намаляван, е 30 дни. Разбира се, страните могат да уговорят и по-голям размер на срока, т.е. може да уговорят 2 месеца, могат да уговорят и 3 месеца. Но 3 месеца е вече абсолютният максимален срок на предизвестието, който е допустимо от закона да бъде уговорен за прекратяване на трудовия договор. Не така стоят обаче нещата при прекратяване на срочните трудови договори. При срочните трудови договори съответно срокът на прекратяване е за не повече от остатъка от срока на договора. Разбира се, в този случай предизвестието също е 3 месеца, но не повече от срока, който остава до края на срока на договора. Тоест, ако до края на срока на договора остава 1 месец или 2 месеца, съответно ще бъде приложен този срок. Няма как да бъде, разбира се, приложен 3 месечния, тъй като срокът на самият договор ще бъде изтекал. Също така, тук е редно да посочим и съответно размерът в евентуалният размер, в който не евентуалният размер, в който ще бъде получавано това обезщетение. Като тук отново имаме разграничение на база на това дали става въпрос за срочен или безсрочен трудов договор. При безсрочния трудов договор това съответно обезщетение е в размер на брутното трудово възнаграждение на работника или служителя, съответно за който ще се получава за срока на предизвестието. Докато при срочния трудов договор, това пак е брутното трудово възнаграждение, но забележете, това е вече за времето, през което той е останал без работа, но за не повече от остатъка от срока на трудовото правоотношение. Тоест, при примерно един срочен трудов договор, при който остават още 3 месеца, работника или служителя ще получава брутното си трудово възнаграждение, което е получавал докато е бил на работа по този срочен трудов договор, докато е без работа, но само за този 3-месечен срок, който остава до края на неговия срочен трудов договор, ако той би останал на работа до изтичането на този срок. Съответно, следва да отграничим и да поставим фокуса върху прекратяването на трудовото правоотношение от страна на работника или служителя без предизвестие в случаите на член 327, точки 2, 3 и 3а от Кодекса на труда. Защо? Защото
макар в тези случаи работника или служителя да не спазва предизвестието, да нарушава срока на предизвестието, работодателят пак му дължи обезщетение. Защо? Защо му дължи обезщетение? Въпреки че работникът или служителят тук на пръв поглед изглежда неизправната страна, която прекратява договора и трудовото правоотношение преди да е изтекал неговият срок и преди да е изтекал и срока на предизвестието. Съответно, защото първо това става при три основания, както казахме. Работодателят е забавил изплащането на трудовото възнаграждение или на обезщетение по кодекса на труда или по кодекса за социално осигуряване. Втората хипотеза е, ако съответно договорът е прекратен, защото работодателят е променил мястото или характера на работата или уговореното възнаграждение, освен в, тук има едно изключение, освен в случаите, когато такива промени могат да бъдат извършени по силата на закона, както също така в случаите, когато работодателят не е изпълнил други задължения, уговорени с трудовия договор или с колективния трудов договор или установени с нормативен акт, в тези случаи съответно също ще имаме право на обезщетение от страна на работника или служителя, независимо, че той е прекратил трудовите си правоотношения без да спази срока на предизвестието. И третата хипотеза, това е в случаите, в които са се влошили условията на труд при новия работодател, тогава, когато имаме един вид преотстъпване на работната сила от един работодател на друг. И в тези случаи, когато при новия работодател условията на труд са много по-лоши и са влошени в сравнение с този, който отдава работната сила, и договорът е прекратен от работника без да спази предизвестието, той също ще има право на обезщетение. Друго обезщетение, което следва за служителя по трудов договор, това е обезщетението за оставане без работа, обезщетение по член 222, алинея 1 от Кодекса на труда. Предходното обезщетение, за което говорихме, е по член 221. Обезщетението по член 222 от Кодекса на труда се изплаща във връзка и по повод прекратяване на трудов договор от страна на работодателя при следните основания. Закриване на предприятието или на част от него, съкращаване на щата, намаляване обема на работа. Тук може би е редно да малко пояснение да дадем за всяка една от тези хипотези, преди да продължим с другите. Съответно, хипотезата за закриване на предприятието или на част от него е ясно, закрива се примерно клон на един търговец или изобщо цялата фирма била обявена в несъстоятелност. Т.е. в тези случаи ще има право работника да получи обезщетение за оставане без работа. Съкращаването на щата, мисля, че е ясно. Съответният щат се закрива в щатната таблица. Има по-малко, намаляват се щатните бройки. Намаляване обема на работа. При намаляване обема на работа имаме обективни предпоставки, като съответно тук вече няма такъв обем на продукцията, която да налага толкова работници и служители да са заети в предприятието. Това обикновено настъпва при икономическа криза и стагнация като основание. За разлика от съкращанието на щата, което се прави, в който случай се прави съответно и подбор за това, кои работници да останат при намаления щат, освен ако изобщо не се стигне до прекратяване и съкращаване на тази длъжност. Другите хипотези, при които съответно работника или служителя има право на обезщетение за оставане без работа, това е спиране на работа за повече от 15 работни дни, т.е. очевидно, че има затруднения в функционирането на съответното предприятие и то няма как вече да поддържа тази работна сила, която е поддържало доскоро. При отказ на работника или служителя да последва предприятието или неговото поделение, в което той работи, когато то се премества в друго населено място или местност, тук е ясно, хипотезата е ясна, няма как да задължим работник или служител заедно с семейството си
само защото работодателя е решил да намери по-добро място осъществяване на дейността си да бъде, да го следва и съответно затова и се дължи обезщетение в тези случаи при оставане без работа. И съответно, когато вземането от работник или служител длъжност, трябва да бъде освободена за възстановяване незаконно уволнен работник или служител, вземал преди това същата длъжност. Тук няма нищо особено, ясна е тази хипотеза, при която ще се получава това обезщетение. Обезщетението отново е в размер на брутното възнаграждение на работника или служителя за времето, през което той е останал без работа, но за не повече от един месец, като може да се предвижда обезщетение и за по-дълъг срок, но това трябва да стане или с акт на Министерски съвет, или с колективен трудов договор, или с индивидуалния трудов договор. Но минималният стандарт, който не бива да бъде нарушаван, това е обезщетението да бъде заплащано поне един месец след съкращаването на щата. Ако съответно в този срок работник или служител е постъпил на работа с по-ниското трудово възнаграждение, той има право вече на разликата във възнагражденията за съответния период от време. Т.е. ако работника или служителя още след, да кажем, първата седмица си намира работа, но тя е по-ниско платена, той ще има право на обезщетение за тези три седмици, като обезщетението ще е в размер на разликата между брутното му трудово възнаграждение при стария работодател и брутното трудово възнаграждение при новия работодател. Съответно, друг вид обезщетение е обезщетението при прекратяване на трудовото правоотношение поради заболяване. Това е член 222, алинея 2 от Кодекса на труда. Това обезщетение, разбира се, дължи от работодателя, когато трудовото правоотношение е прекратено поради заболяване на работника или служителя. Съответно, допълнителни условия в тази хипотеза са работника да има най-малко 5 години трудов стаж и през последните 5 години трудов стаж да не е получавал обезщетение на това основание. Тоест да не е получавал обезщетение за прекратяване на трудовия договор поради заболяване, като в този случай обезщетението отново е в размер на брутното трудово възнаграждение за срок обаче от 2 месеца. Виждате, че за разлика от, примерно, от предходното основание при оставане без работа, там е законоосновения срок е 1 месец, т.е. абсолютният минимум е 1 месец, могат да договарят и по-големи срокове, тук минимумът е срок от 2 месеца. Следващото обезщетение при прекратяване на трудовото правоотношение е обезщетението при пенсиониране, когато съответно работодателят прекратява трудовия договор заради това, че работникът е изпълнил условията за получаване право за получаване на пенсия, т.е. вече има право на пенсия. Това е обезщетение, уредено в член 222, алинея 3 от Кодекса на труда. Съответно, в тези случаи обезщетението е в размер на брутното трудово възнаграждение за срок от 2 месеца. А ако при същия работодател или в същата група предприятия работник или служител има 10 години трудов стаж през последните 20 години на обезщетение, той има право на обезщетение в размер на брутното му трудово възнаграждение за срок от 6 месеца. Тоест, виждаме, че тук има една обезщетителна функция за много по-голям период от време, като това се обяснява с това, че това е един дългогодишен работник или служител, който съответно е показал положителни качества при изпълнение на работата за един доста по-дълъг период от време и тази лоялност и качествено изпълнение на трудовите задължения се един вид се премират, се обезщетяват с един и по-дълъг период на получаване на обезщетението, не от 2, а от 6 месеца. Съответно, както казахме вече, това обезщетение се изплаща само веднъж и се дължи към датата на прекратяване на трудовия договор поради придобиване право на пенсия, осигурителен стаж и възраст. Т.е. трябва да са налице тук и двете предпоставки, възраст и стаж. Обезщетението за неползван отпуск, той е по член 224 от Кодекса на труда. Съответно, съгласно тази разпоредба, когато имаме прекратяване отново на трудовото правоотношение, служителят има право на парично обезщетение за неизползван платен годишен отпуск, който е пропорционално на времето, което се признава за трудов стаж.
обезщетението се изплаща, независимо от вида на основание за прекратяване на трудовия договор. Т.е. тук няма никакво значение дали е с предизвестие, дали е без предизвестие това обезщетение за неизползван съответно отпуск се изплаща независимо от основанието, на което трудовия договор е прекратен. Обезщетението при незаконно уволнение по член 225 от Кодекса на труда, много разпространено, съответно с важно практическо значение основание за обезщетяване. Това е тогава, когато съответно работник или служител има право на обезщетение от работодателя в размер на размера на брутното му трудово възнаграждение за времето, през което е останал без работа поради това уволнение, но не повече от 6 месеца. Ако съответно през посочения период работник или служител е намерил по-ниско платена работа, тогава обезщетението е в размер на разликата между заплати, които е получавал на по-високо платената си и на новата по-ниско платена работа. Разбира се, за да се получава това обезщетение, е необходимо да бъде признато уволнението за незаконно, което става и се извършва в рамките на съответния съдебен процес, иницииран от работника или служителя, който оспорва заповедта за уволнение като противоречаща на Кодекса на труда и други съответно приложими в този случай нормативни актове. В тези хипотези, когато съда е признал уволнението за незаконно, се получава и този вид обезщетение в указаните размери и в указания срок. Обезщетение се дължи при прекратяване на трудовия договор и при неиздаване на документи и задържане на трудовата книжка. Съответно, тук работодателя, който може да кажем търговско дружество, и длъжностните лица, които са допуснали това нарушение на Кодекса на труда, член 226 урежда обезщетението, фирмата и съответно служителят отговарят солидарно в тези случаи за вредите, които са причинени на работника или служителя. Поради тук имаме две хипотези. Едната е неиздаване или не своевременно издаване на необходимите документи, удостоверяващи факти, свързани с трудовото правоотношение, както и вписване на неверни данни в издадените документи. Т.е. в единия случай изобщо не се предават необходимите документи. Тук говорим вече и за задържане, разбира се, на трудовата книжка за определен срок. В другата хипотеза тези документи се издават, те се предават на работника или служителя, трудовата книжка му се връща, но данните, които се вписват в трудовата книжка и данните, които се вписват в съответно останалите документи, които удостоверяват факта на съществуването на трудовото правоотношение, са неверни, т.е. имаме съставени документи с невярно съдържание в тези случаи. В тези случаи казахме, че има солидарна отговорност поради тези извършени действия и бездействия на работодателя и на неговите служители, които носят отговорност за оформянето на прекратяването на трудовото правоотношение, на трудовия договор, като обезщетението в тези случаи обхваща всички вреди, претърпени от работника или служителя, включително и неимуществените вреди от това незаконно задържане на трудовата книжка или от, както казахме, неиздаване или още по-лошо подправяне на информацията в документите, послужили за прекратяване на трудовото правоотношение. В обезщетение по член 131 от Кодекса на труда се дължи при прекратяване на по инициатива на работодателя срещу уговорено обезщетение. Това е една сравнително нова хипотеза. Сравнително, тя се наложи през последните години в интерес на истината също. В тези случаи работодателя може да предложи по своя инициатива на работника или служителя трудовия договор да бъде прекратен срещу обезщетение. Като ако работника или служителя не отговори на така отправеното му предложение в 7-дневен срок, се смята, че той не е приел. Ако обаче работника или служителя приеме предложението, работодателя му дължи обезщетение в размер не по-малко от 4-кратния размер на последното получено месечно брутно трудово възнаграждение
Освен ако страните са уговорили по-голям размер на обезщетението, това обезщетение се изплаща в едномесечен срок от датата на прекратяване на трудовия договор. В случай, че не бъде изплатено в посочения срок, основанието за прекратяване се смята за отпаднало и съответно работника или служителя в този случай ще се възстанови и ще продължи да изпълнява работата си. Това са основните обезщетения, които може да получи един работник или служител при прекратяване на трудовото правоотношение. И винаги в тези случаи ви съветвам, обръщайте се към адвокат, за да може той да ви насочи, да ви ориентира и да може да защитите правата си, да получите всички обезщетения, които ви се полагат при прекратяване на трудовия договор, на трудовото правоотношение. Надявам се, че ви е било полезно това, което научихте в тази част на предаването. Сега ще направим кратко прекъсване за новините по телевизия СКАТ и във втората част на предаването Общество и право ще си говорим за правата при наследяване от един гражданин на съответно получаването на наследство, какви права има той. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Бъдете с нас след малко.